И здравейте хора, днес беше изтеглен жребия за Евро 2024. Ще си дам моето мнение върху групите, кой ще се класира според мен, нали? На първо и второ място говорим тъй. Група А: Германия, Швейцария, Шотландия и Унгария. Според мен Германия на първо, Швейцария на второ и Унгария е на трето, пък Шотландия на четвърто. Група Б: Италия, Хърватия, Испания и Албания. Според мен Италия, Испания на първо, Италия на първо, Испания на второ, Хърватия на трето и на четвърто, очевидно Албания. Група С: Словения, Дания, Англия и Сърбия. Според мен на първите две места, на първо ще е Дания, на второ ще е Англия, на трето ще е Словения, а на четвърто ще си е Сърбия. Група Д: Австрия, Франция и Нидерландия. Тук вече почваме да гледаме групи с по 3 отбора. Франция и Нидерландия 100 на 100, пак Австрия ще са на трето. Франция на първо, Нидерландия на второ и Австрия на трето. Група Е: Румъния, Белгия и Словакия. Според мен Белгия на първо, Румъния на второ и Словакия на трето. Група Ф: Чехия, Турция, ще да кажа Турция. Чехия, Турция и Португалия. Според мен Португалия и Турция ще са на Португалия на първо, Турция на второ и Чехия на трето. Сега тук Ranking of Third Place Teams. Имаме 6 групи. Тъй, аз кои казах, че ще са на тъй, значи Унгария, Хърватия, Словения. Няма да ги запомням. То е ясно тук, че в тази група, ето тук в последната Ranking of Third Place Teams, е ясно, че първите 4 отбора, нали, първите тук, които всеки отбор на трето място от тези 6 групи, ще се вкара в тази група, която ще реши кои да отидат на плейофите. За мен това е малко объркващо. Не си спомням Евро 2020 или по-скоро Евро 2021 как беше. Но общо взето това е, което имам да кажа. Според мен кой ще го спечели? Според мен Франция ще го спечели, колкото и да ги мразя аз. Не ме съдете, че мразя Франция. Според мен Франция ще спечели. На второ ще са Португалия. Франция и Португалия финал. За трето и четвърто място според мен ще играят Испания и Германия. И Испания на трето, пък Германия на четвърто място. Според мен така е. Пък малко трябва, да реша в смисъл кои ще се представят най-слабо в турнира. Всички са заслужили мястото си тук, но според мен Сърбия ще се представи най-зле. Или Сърбия, или Албания ще се представи най-зле. Това искам да кажа за Евро 2024, който ще се играе първия матч, например, Германия-Шотландия, 14 юни 2024. Така че ще се почакаме доста до другото Евро, въпреки че не доста. 7 месеца има още. Половин година и 1 месец, някъде ще стане половин година. И надявам се моите предикшени да са ви харесали. Според мен така ще бъде, не знам според вас. Но абонирайте се, лайквайте и чао-чао.